Тая държава как мога да ни дава толкова малки пенсии? Да разчиташ на държавата, всеки може да разчита, ама какво ще се случи не е ясно. Какво да правим, ако сме вече на 40 и нямаме спестени пари за пенсионерските си години и съответно трябва да разчитаме на това, което държавата е отредила? Защото имаме два варианта. Единият продължаваме да си живеем като скакалци, да изяждаме всичко, което ни се плаща всеки месец. Стигаме на колко е сега 65 и почваме да викаме, тая държава как мога да ни дава толкова малки пенсии? Да разчиташ на държавата, всеки може да разчита, ама какво ще се случи не е ясно. Втори вариант, отделяш част от текущото си потребление и започваш да го заделяш за моментите, в които ти няма да имаш доход. 40 не е късно, защото реално, ако приемем, че ти ще се пенсионираш на 65 или искаш да се пенсионираш на 65, ти имаш едни много хубави 25 години, в които ти да спестяваш. Ако спестяваш едни 20, 30, 40% от дохода ти, мога да те уверя, че след 25 години ще имаш много добра собствена пенсия.